Яна, тръгвам, маме! Може ли да ми дадеш пари, че до вечера ще спя в Симона? Грам внимание не мога да си обърна от вас. Ще ми се смеят колежките. Ти си смешна, бе, Бурова, защото се изживяваш на голям политик. Какво стана с твоята мълчаща стачка? Хайде да я направим безсрочна, а? Мамя ми парите? Край. Изпуснах микробуса на Женския съюз. Бягай да не закъснеш. Айде, въз към Женския съюз. Пък аз ще се видя с Мъжкия съюз. Заповядай, Янче. И тате нещо много си отпуснал. И утре гледай по-към обяд да се прибереш. Так му и Андрея в командировка и аз малко спокойствие да видя. Окей, имаш го. Ало, Тишо, заповядайте до вечера вкъщи. Викни там Гачо, Пацо, да хапнем, да пинем, да потанцуваме. Данчо, ти си, Данчо, давай! Ще ме целува, тя мене по челото ще ме целува. Ще ме легави там с нейните червени уснички. Долу жените, горе хигиената! А така, Данчо, иска пия тако! Задаваме се! Доблясък! Да видят какви сме хубавци! На здраве за Мъжкия съюз! Здравей, Данчо! Долу жените! Това е Славка! Ето, това е Колабина. Дай, смачка! Смачка! Ма не е правилно. Смачка! Какъвто е Стефан. С каквото е по-добър от мене. Стефан. Къща е имал, фирма е имал. Абе, всички имаме фирми, бе. Имал той, имал оной. Важно е кой е по-надарен. Кой? Той, бе. Кой той? Кой? Той. Кой той, бе? Той. Кой, бе? Ти, бе? Шупи тази чиния, Данчо. Чупи я, бе, Славка, ще чисти. Абе, да чисти Славка, бе! Да чисти! Добре дошли в Солон! Сол не! Да не чуя Сол, да не чуя Стефан! Данчо, гледай какво става, жена ти похарчила всичките пари за сутиени, за гащи. Ти знаеш ли колко пиене можеше да купим, а? Аз съм водолаз, леко водолаз. Слушай, искаш ли да си извикам едно момиче на седалите? Верно, бе. Данчо, може ли? Днеска всичко може! Ай! Тя дали се интересува от политика? Така като гледам, не. Другите деца, какви майки имат, пък Яна...
Как е вашето име? Боряна. Красиво име. Благодаря. Отмъщавай, Данчо, отмъщавай. Мъст, Данчо, мъст. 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 Голям купон става, а? Мъжки съюз. Само паче се изложи, да се тренава. Данчо! Данчо! И слон да го настъпи, няма да се събуди. Верно. Данчо, тръгваме си. Ай, Ай. Искаш ли да направим един номер? къв? Има минералото тук. Е? Данчо, чао! Данчо! Ти много малък става. За днеска само. Ай, ти човек.